Здравейте хора, от мен Георги и канала ми край градска зона. Днес ще ви покажа как постригах доматите в оранжериите и какво пръсках срещу лютите чушки, срещу вредителя, киселеца и салатките ми, които са нападнати също и от охлю. И да, нека да започнем. Като цяло ето препарата, с който напръсках лютите ми чушки, които засадих. Салатките ми не са много на брой и тези неща сами като проблем сега, защото скоро засадих салатките и лютите чушки и като цяло имам едно-две коренчета поне на лютите чушки, които са нагризани. Не знам дали се вижда. Да, ето как се личи. И да, може би ето и обяха, ама причината мисля, че не са насекоми, а нещо друго, може и от почвата отвътре да го гризе това корен нещо. И да, този препарат уж пише, че е натурален продукт, бори се срещу тези насекоми, които са от 3 дни започва борбата срещу тях, до една седмица, нещо такова. Има сайт, може да го погледнете, Microsus.bg, и състава от този препарат е 100% диалмит. Да, като цяло натурален продукт, който мисля, че е доста добър за подхранване. Може би имаше нещо такова, бях проверил дори в интернет, че подхранва и почвата, обаче аз го разсвърх с вода. И да, ето го ефекта, как се личи, това е по-голямо растение на чушка, сенаро. Значи засял съм. Той трябва да е български морков, лютата чушка, тук тези коренчета. Това е каен, тук няколко коренчета, те са най-много, от които съм засял. Тук има един нов сорт български дух, нов е, не се получиха много, значи от 10-11 семки, които имах, аз ги взех тая година, си ги поръчах. Значи български дух от 10-11 семки, ето колко коренчета съм засял. 1, 2, 3, 4, 5, 6, седмата е там, обаче нещо не се получи с той сега. Ето виждате как е болнаво, но да, пак са ми достатъчни 6, стига да се запазят. Значи тук от българския морков ми излезнаха всичките 11, 10 или 11 такова коренчета. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, да, 11 семки, 11 коренчета. И другото, четвъртия вид ми е везенка. Те от мой сорт, не е мой сорт, от събрани семки, които аз съм си събрал. И да, ето как изглеждат. И тук да преминем към салатките ми, които ето, някои са се запазили, повечето, обаче повечето са нападнати най-вече от охлю. И затова са тези бутилки, които през нощта, защото охлювите са по-активни нощно време, няма значение дали е валяло, важно е или нещо друго. Виждате как това е наядено, нагризано, ето и той. Няма такива хубави листа големи. Иначе да, повечето са направени добре. Са изникнали. И киселеца. Значи аз редовно си подразвам киселеца. Вижте какви големи листа хубави вади. Ето, от долната страна, защото тук е напръскано вече. Защото и него го ядат. Ето как е нагризан. Дупчите стоят от всякъде. Тук като маска малко направено. Иначе да, киселеца е много полезен, подобен е на спанака, който не е пробвал, да пробва, да се засе. Многогодишно растение. Ето, аз имах и тук издънки, стъбла, които бяха пораснали доста. И от тях може да се събирам семе. Само трябва да се оставя по-напред да ми израсне. Тук една целина си засадих между той киселеца, защото имам една дупка. Бях дал на един човек един корен киселец. И тази целина е купена от магазин, цяло стъбло. И сега излезнаха такова, чаках да излезе стъблца, такова коренчета. И сега засях. Сега още се адаптира. Доскоро, като бях я засадил тук в градината, имаше жълтеникави листа, защото
Преди това я държах в стая на топло. И да, това е като за начало. Тук имам краставички. Трябва да засадя тук още 3 краставички имам. И съм сложил слама. И на тях ще сложа слама като цяло. И да, това е в едната ми къща, която е. Тя е малка градинката. Забравих да вмъкна нещо. Като цяло, като засаждам домати и краставички, слагам малко дървесна пепел, нали, да има така хубаво вещества да се вкарат, фосфор най-вече, защото на краставичките най-ново им трябва. И да, като цяло слагам или дървесна пепел, или тая смеска, която съм си правил, нали, за краставичките. Ето се малка, много рано ще я сложа, но нищо. Ще пробвам да видя как е. И да, иначе слагам, може би, тая почва, която си правя за разсада. Да видя дали ще действа така. Действа повечето пъти, защото ако сложите директно, нали, обикновената почва, по-трудно се захващат и корените. Затова или някаква добавка като пепел, или торфа, с който сте правили разсада си, примерно. Слагате като обогатяване и поддържане и начало на засаждането. Става и такъв торф, който има кокосови стърготини, май се войше, защото те задържат това, водата и влагата. Значи, това, което имах предвид в началото на видеото под обстригване на доматите, имах предвид да махам, нали, котуци. Откъде съм щупил? Не, добре, не е върха. Вижте как съм щупил. Явно е избивало листо, нали? Но добре, това не е котук или листо, нещо такова. Да, различно е. Но да, това, което имах предвид, е да оголя така стеблото от листата. Вижте, е почти вече май метър високо. И да, вижте как съм оставил 2-3 листа да са такова, в дъното, нали, да има такова празно. Така че да не поемат тези листа, които стават по-надолу, веществата, силата, водата и всичко. И да си останат по-към върха и към доматите и цветовете вече. Така че да, вижте, тук оставих един корен за пример. Как е така. Ето тук може да преброим, съм оставил, нали, освен най-долу, дето са били 2-3 листа. Значи 1, 2 се виждат, 3, 4, 5, 6. И вече тук почва цвета. И нагоре вече короната, няма да я коментираме. И той го оставям за подразка, след като ви показах видеото, нали, този кадър. Това имах предвид постригване. И това ми е моята малка оранжерика. Тук трябва да си почистя малко пътеката, да измисля нещо, може би. Да е по-чиста, по-приветлива. И да, сложих и слама на 4 корена, които сложих за краставиците. Така ми остана, нали, после това. След като ми свършил сламата, ми останаха още няколко корена от тази дясна страна да сложа, така че трябва да се взема слама. Вече утре ще го направя. И отивам в голямата оранжерия, която е в другата къща, да оголя малко стъблата и да, там да пострижа малко доматките, че да поемат и там вече повече вещества и тем подобни. Така да вмъкна нещо набързо. Деня, в който снимам това видео, е 1 юни и да вмъкна нещо. Честит ден на детето и най-вече на порасналите деца. Значи сега съм в другата къща. Това е оранжерата на майка ми. Да, това са и нейните, нали? Пак се грижа за тях до някаква степен. Тук не пипам като цяло доматите. Но да, тя си ги оставя повече, както виждате, с повече листа. Не ги премахва, нали, чак толкова много. И да, така в двете оранжери имаме такива за насекоми, нали, и жълти лепенки с наслагане навсякъде.
За тези видове оранжери решах да споделям. Ето, виждате ли как правим колчетата са по-високи тук? Нали, пак са май към 2,10 мисля, че бяха тия колчета. И опират. Нали, колкото и да влязат навътре в земята, нали, дали 20 см, дали повече нещо такова, пак ще остане известно разстояние, което ще опира горе към найлона. Тъй, че ние слагаме такива кофички. Нали, аз слагам поне. Не знам дали се вижда на видеото, което снимах за моята оранжерия, защото моята оранжерия найлона е по-къс малко и има пришит тук към единия край. Трябва да ви покажа и при дъжд, нали, малко се накланя, увисва и става нещо като локвичка тук на тавана на моята. Отиваме към другата оранжерия, полиетиленовата. И тук са си моите домати, те са по-високи вече. До някаква степен. По-голямата част са по-големи. Трябва да се поливат. Като корен съм го пропуснал да го пострижа. Ето това как съм си го направил пак. И да, чакам вече повече да цъфти и да растат. Така съм го направил. Тук цялото поле, нали, цялата площ отдолу е с слама и после са сложени тия найлонови покрития. Ето тук и машинката там се вижда. И да, това е за другата оранжерия, която има. И тук сме направили леко повдигнато легло, което има, нали, тук не сме сяли нищо в тая дупка. Тук си има киселец, спанак, чубрица, копър.